С това закривам днешното извънредно заседание. Следващото редовно ще се проведе утре, 22 юни от 9 часа. След 8 часа дебати по време на извънредното заседание на парламента се чу звънецът за финала. Минути по-късно премиерът Кирил Петков изрази надежда да се сформира нов кабинет, дори и вотът да мине в пленарна зала утре. Ако мине, това е просто една стъпка. След това първия мандат идва при нас. Така че имаме още 7 дни да разговаряме с различните депутати. Особено Има такъв народ. Аз наистина се надявам, че има още хора, които се колебаят. Относно условията за коалиционен кабинет, Петков каза, че това не може да се случи. Не можем да направим сделка с хора, които са били част от корупционния модел. Другото, което не може да се случи, е да направим сделка с ДПС. И условията, които видяхме, че ни даде Възраждане да излеземе от Европейски съюз, от НАТО, са абсурдни. А от Възраждане очакват ново разцепление в коалицията по време на гласуването на вота на недоверие. Подозирам депутати от БСП, че ще гласуват утре за доверие към правителството. Така че големия въпрос е, защо никой не пита БСП. Дебатите бяха разгорещени, а фраза на Асен Василев разбуни духовете в пленарната зала. Това, което чувам, са популистски лозунги и икономическа философия, която, ако мога с едно изречение да обобщя, е да го духат бедните. Последваха лични нападки и компроматна война между бившите партньори. Истинската причина за този вот на недоверие са 4 човека, които не са тук. Първия е, господин Борисов се страхува, че правосъдието ще дойде и до него. Нашето оттегляне на доверието към това правителство е заради двама човека, Кирил Петков и Асен Василев, практически. Споровете продължиха на тема пари и обвинения в задкулисни договорки. Тогава вие казахте, не искам, ако падне кабинета, онзи в отсрещната сграда, да се разплаща с фирмите. Колеги, единственото нещо, което ще ви кажа, без да обяснявам подробно думите на господин Караджов, когато попитах Слави Трифонов, защо 40%? Защо не 20%? Защо не 10%? Защо не 0%? Той каза, ти нямаш проблем с господин Караджов. Гласуването на вота на недоверие ще се проведе точно 24 часа след края на дебатите утре в 19:10 часа.